Здравейте, наши приятели! Започва специалният първи мартински брой на Изворче. Специален е защото... Днес ще отбележим празника на баба Марта, 1 март. Той е един от най-обичаните народни празници от нас, децата. Причината е в тези красиви мартинички, които според традицията си подаряваме точно на 1 март. Пожелаваме ви да получите много мартинички, но и да подарите много мартинички. А за да подарите много мартинички, трябва да ги имате. Ето защо днес в минутите за майсторене ще ви покажем как да си направите мартинички сами вкъщи. Но преди това ще ви поздравим с хубава народна песен. По случай празника на баба Марта. Честита баба Марта! Материали, които виждате пред нас, са тук, защото сега предстои да правим мартинички. Основните цветове на мартиничките са белия за чистота и червеният за здраве. Но традицията позволява в мартиничките да се вплитат и други цветове, за да станат те по-пъстри. Мартиничките могат да станат още по-красиви, ако се добавят и дървени топчета, парички и играчки. Ако останете с нас и в следващите минути, ще видите как ние правим мартинички. Започваме! Thank you.
вече направихме мартенчките. И след танцовото веселие, без което не може да мине никой празник, сега е време да научите нещо повече за празника на баба Марта. 1 март е първи, не само по календар. Той е първият празник, с който българите се подготвят за посрещането на пролетта. Всички знаем, че март е капризен месец. Времето е хубавото, лошо. Това старите българи обясняват с променливите настроения на баба Марта. Затова, за да сме сигурни, че няма да досаме митичната старица, още в първия ден на нейното идване трябва всички да се закичим с мартенички. Мартеничките се носят за здраве. Вярва се, че на прехода между двата сезона, зима и пролет, мартеничките имат сила да ни предпазят от уроки и зли сили. Ето защо. Носете мартеничките си чак до идването на предвестниците на пролета, ластовичките и щъркелите. На 1 март, денят отреден за посрещане на баба Марта, всеки трябва да почисти основно дома си. За да бъде митичната старица благосклонна към живеещите в къщата, трябва да се простре на двора черга, пояс или престилка в червен цвят. В български език мартеницата има няколко наименования. Наричаме я Марта, Мартичка, Гадалушка, Кичилка. Все галени имена. Мартеницата се използва в много български обичаи. Например, с мартеница се украсяват сватбените китки и сватбеното знаме. С мартеница се кичи котлето, в което се дои първото мляко за Гергьов ден. С мартеница се връзват събраните на Еньов ден билки.
в рубриката Загадка няма да се разделяме с нашите мартенички и с празничното си настроение. Днес първо ще дадем верния отговор на февруарския въпрос. После ще съобщим имената на тримата наградени и ще зададем новия въпрос. Сега следва припомнене на февруарската загадка. Кой часовник показва най-често точно време? Този, който изостава с една минута на денонощие. Този, който изостава с един час на денонощие. Този, който е спрял. Срокът, който имахте за отговор, вече изтече. Сега ние ще съобщим верният отговор. Часовникът, който показва най-точно време, е този, който е спрял. Сега е време да зарадваме тези трима от вас, които се справиха отлично с загадката от февруари. Петя Станимирова, град Сливница. Александър Петров, град Мездра. Антония Любомирова, град Мездра. Браво на тримата наградени! И честити награди! Сега, без да губим време, продължаваме с новата загадка. Слушайте внимателно какво ви питаме. Кой от показаните пет празника е с подвижна дата спрямо Велик ден? Празник номер едно. Празникът на баба Марта. Празник номер две. Младенци. Празникът на свети 40 мъченици. Празник номер три. Първа пролет. Празник номер 4. Благовещение и Благовец. Празник номер 5. Лазаров ден. Видяхме загадката за месец март. Отговорите си изпращайте на адрес. Град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Телефонният ти номер е 062-62-34-64. Имейлът ни е izvorchetoklomba@abv.bg. Знаете, че това ще ви даде шанс да спечелите награди. Сега Изворче се завърши както започна. С музикален поздрав към вас! Този път поздравът ни е по случай националния празник на България, който също отбелязваме в началото на март. 3 март! Бъдете живи и здрави! Умни, талантливи и горди българчета! А от нас, чао-чао! Thank you.
Марта, къси го пивам! Thank you.
Thank you.